Здравейте отново! Продължаваме с огромната група от въпроси, свързани с работата на гумите. Очевидно това е предизвикало много сериозен интерес и много сериозни полемики след състезанието в неделя за Гран При на Испания. Няколко души ме питат какво мисля за работата на гумите през тази година, изобщо за състоянието на нещата във Формула 1 в този аспект през последните години. Личното ми мнение е, че с ориентирането на Формула 1 по посока работа с по-меки гуми, повече спирания в бокса, състезанията станаха действително по-интересни. Специално Гран При на Испания някога беше едно много тежко състезание за коментиране, за работа, защото пистата с нейните характеристики буквално разделяше отборите по стартовата решетка според техните възможности. На първа редица обикновено бяха Уилямсите, след това Макларените, после отбора на втора позиция и така нататък. Ставаха по 3, по 4 изпреварвания едва и състезанията съвсем не бяха интересни. Сега с избора на различни възможности за настройки за това дали да бъдеш силен в квалификацията или да разчиташ повече на дългите серии от обиколки в състезанията, мисля, че нещата са много интересни. Що се отнася до това дали Формула 1 е Формула 1, бидейки в центъра на вниманието вече не толкова абсолютната скорост, движението на границата на възможността във всяка една обиколка, а по-скоро вниманието към гумата, мисля, че и тук нещата трябва малко да се балансират. Всъщност, в цялата история на Формула 1 винаги е имало подобен елемент на стратегия, на работа с гумите, непременно на каране на ръба на възможното. Ако се върнем към годините на Ники Лауда, Ален Прост. Ники Лауда разбира още в средата на 1984 година, че не може да бие Прост като чиста скорост. Почва да се ориентира именно към подобен тип стратегия. Ми е малко странно сега коментарите, които чета, че е казал за това, че Формула 1 е отишла, може би прекалено далеч наистина в работата на тези гуми и пирели, които са пък вероятно твърде крехки. Вероятно тя да има отново някакъв баланс между това, да има смени, да бъдат не така здрави и сигурни гумите, както беше в недалечното минало, да има възможност там да се получават някои по-интересни решения и състезания, но пък все пак гумите да не предопределят в огромна степен и крайния резултат от състезанията. Много трудно да се намери този баланс. Истината е, че самите отбори искаха от Пирели такива гуми. Аз съм крайно така изненадан от коментари, които правят хора, че видите ли тези гуми не ставали, защото били произведени по един или по друг начин. Истината е, че самите отбори и то, включително миналата година, когато се разглеждаха гумите за тази година, искаха да се отиде още една идея по-напред в тяхната мекота, в това те да се износват по-лесно, защото ако помните, в края на миналия сезон стратегиите отново бяха ясни. По две влизания в бокса. Сега, очевидно, от друга страна, има недоволни винаги според резултатите, които постигат, но в крайна сметка гумите сега във Формула 1 са едни и същи за всички. Аз изпомням 70-те години, може би не всички знаят подробности за развитието на спорта в онези години, специално по отношение на гумите. Goodyear нямаха техническа възможност да произведат толкова много гуми за всичките екипи и пилоти, които работеха с тях. Правеха гуми за 10 водещи пилоти, които бяха по-добри от гумите, които даваха на останалите. Да попаднеш в тази група беше изключително важно. Ники Лауда, например, много се връщам към него, имаше по-добрите гуми от Клей Регацони, дори в екипа на Ферари. Това беше несправедливо, но тогава нещата стояха по този начин. Просто технологията беше много стара. Goodyear използваха опит, който имаха в драгстерите за меките смеси, и техните гуми бяха страхотни. В същото време, по този начин те трябваше да се борят с Мишлен, които имаха радиални гуми, даваха съвсем други характеристики на автомобилите. Много интересна тема е и много дълга, но със сигурност не съм съгласен с тези крайни мнения, че видите ли, нещата в тази сфера са отишли прекалено далеч.
Не случайно Пирели ще направят за Силвастон отново стъпка в промяна на гумите, но със сигурност това е една много интересна сфера. Това, което със сигурност също не приемаме, че трябваше да се отиде само на един доставчик на гуми. Конкуренцията и по отношение на гумите винаги е била част от спорта, нещо много интересно. Пак до някъде, чисто политически, да не се връщам към епохата на Макс Мозли, бе взето това решение да има само един доставчик. Защо беше взето е съвсем друг въпрос, но като цяло за мен състезанията в момента са интересни, а в крайна сметка това, че един екип, като Lotus, например, успя да направи феноменален автомобил, който да работи с тези гуми, той работи добре и в сравнително добре в квалификация, работи перфектно в състезание, това се заслужава единствено добри думи. По същия начин стоят нещата при Ферари, поне в последния месец. От тук на след нещата могат да се променят. Много динамична е формулата, затова пак като се върнем на въпроса на Рашид Рашидов, дали победата на Алонсо в Испания вече предопределя развитието на шампионата. Не, не го предопределя и това е интересното, това е хубавото, защото на друг тип писти вероятно ще има друго развитие на нещата. Още въпроси, свързани с гумите. Така, Петър Иванов ме пита защо пилотите винаги след състезание минават върху откъснатите топчета и гумите им стават в още по-грозно състояние, отколкото са стартирали състезанието, така прикриват износването ли. Това е единия фактор, който има след завършване на състезанието. Наистина екипите, карайки своите пилоти да стъпят върху парчетата гума, не дават информация на останалите за състоянието на гумите на своя състезател. Това обаче е само половината от отговора на въпроса. Другата половина е по-важна и всъщност е в голяма степен и по-истинска. Натрупват, преминавайки през откъснатите парчета гума, пилотите каучук върху своите гуми и когато колата отиде след това на кантара, тя излиза над задължителното тегло, което трябва да има. Това е много интересен феномен. Те трупат над 2 кг върху гума. Толкова много откъснати парчета. Така че, за да могат да си гарантират преминаването през кантара. Любопитен факт е този, но е много важен. Ако съществува така теория, че ако завършат състезанието с гумите, с които пресичат финала, вероятно биха били на ръба на правилата. Много е важен този елемент, тъй като много гума се откъсва в съвременната формула. Гумите са по-тежки тази година в сравнение с миналите сезони и е абсолютно задължително да се натрупа малко гума върху тях, за да се премине добре чека на ФИА след края на състезанието. Още един въпрос за гумите, той е на Анета Ангелова, която пък се интересува от това как трябва да стартира пилотите в самите състезания, с кои точно гуми, които примерно са използвали в финалната фаза на квалификацията. Дали тези, с които са постигнали най-добрия си резултат, или биха могли да, или са длъжни да стартират с гумите, с които са били последно на пистата. Значи, правилата са много интересни в тази област. Трябва задължително пилота, участвал в Q3, в финалната фаза на квалификацията, да стартира с гумите, с които е записал най-доброто си време. Не случайно някой път, когато един или друг пилот види, че няма достатъчно време за да завърши своята обиколка или в началото на първите два сектора времето му не е достатъчно добро, той се прибира в бокса, тогава гумите му са с значително по-добро състояние, но пък те се използват вътре в самото състезание. По принцип, ако пилота не участва в финалната фаза на квалификацията, тогава пък има право да избере и чисто нови гуми от тези 6 комплекта, с които разполагат 3 твърди и 3 меки. Има тънкости в тази сфера и отново възможности за различна стратегия. Нещо, което прави съвременната формула много интересна.